Здравейте, църква! Докато слушате това видео, ние вече с моя баща сме в Щатите за годишната конференция на DAF. И докато вие имате вашето събиране тук в залата в България, в същото време, поради часовата разлика, ние с татко сме в две различни църкви в Щатите и служим там. Така че сме едно в духа, обединени. Ние ви подкрепяме, подкрепайте ни и вие. И това, което направихме преди да тръгнем, е, че записахме две проповеди на видео, за да може да продължим с проповядването за посланието на Исус Христос. И въпреки, че нито аз, нито моя баща сме тук, словото да продължава да върви. Така че вярвам, че тази вечер Бог ще ви послужи чрез това слово, което ще проповядвам. Бог да ви благослови. Говорим за посланието на Исус Христос и разглеждаме Евангелието от Матей и четем стих по стих, за да разберем какво казва Исус Христос. Като християни е много важно да познаваме Божието Слово, защото чрез Него се водим. И преди няколко недели ви дадох няколко стиха да изповядвате, когато минавате през изкушения, стихове, които да ни помогнат да се справим, когато сме изкушавани. След това говорихме и за изцелението и ви насърчих да направите същото, да намерите стихове за изцелението и да ги изповядвате, когато имате нужда, за да може вярата ви да се повдига и да преживяваме чудесата на Господа. Така че, ако се борим с депресия или страхове, или каквото и да е, можем да намерим стихове в Божието Слово, които говорят за тези неща и да започнем да ги изповядваме, защото когато изповядваме Божието Слово, когато се молим с Божието Слово, това има сила и чудеса се случват. Или ако имаш финансови проблеми, намери стихове, които говорят за финансите, изповядвай ги, моли се с тях, говори ги, за да се превдига нашата вяра и когато говорим Божието Слово, неща се случват в духовния свят и така преживяваме чудесата на Господа в живота си. И знам, че трудностите ни в живота понякога са много реални, те са много силни, имат силата буквално да ни погълнат и сякаш тогава ни става много трудно да вярваме в Божието Слово. И толкова понякога оставаме живота и проблемите да ни погълнат, че в един момент Божиите обещания, за които говорим, за които четем в Божието Слово, започват да ни се струват толкова далечни. Или пък ако не познаваме Божието Слово, ние дори не знаем какви са Божиите обещания. Така че трябва да променим хода на този кръг и на този цикъл и да направим нещата обратни. Трябва да стигнем до момента, в който Божието Слово и Божиите обещания да са много по-реални за нас, отколкото проблемите, в които се намираме. И това е, което искаме да направим, да научим Божието Слово, да научим стиховете на Божието Слово, за да можем, когато ги вкараме в нас, ние в трудни моменти да имаме какво да изповядваме. Както четохме за изкушението на Исус Христос, какво направи Той? Той каза, писано е. Той знаеше Божието Слово, цитираше Божието Слово и с Божието Слово победи в своя живот. Друг такъв пример е Авраам. Авраам е бил почти на 100 години и Бог му е обещал, че ще има син, ще има наследник. Даже му е обещал, че неговите потомци, неговите деца ще бъдат многобройни като звездите в небето, като пясъка на плажа на моретата. И той се е хванал за това обещание. Въпреки, че в реалността, в която е живеел, сякаш всичко отивало в такъв край, сякаш това обещание никога няма да се случи. Сякаш всичко, което му е било обещано, няма да се случи. И възрастта му е напредвала, и на жена му, но той се е хванал за това Божие Слово. Той е размишлявал върху него. Мислил е всеки ден, когато е излязал и е виждал пясъка по земята, той е вярвал в това Слово. Когато е поглеждал към небето през нощта и е виждал звездите, той си е мислил за това Слово, размишлявал е. Може би имал времена на съмнение, но той не се отказал от това Слово. И знам, че в край на краищата Бог го благославя с син. Дори на 100 години, което е невъзможно за човеците, той го благославя с наследник. И от Авраам изтича цяло племе, цял народ и всъщност Божието Слово казва, че дори днес, понеже ние вярваме в Исус Христос, ние сме потомци на Авраам. Виждаме колко сила има в Божието обещание и че никой от Божиите обещания няма да премине. То ще се сбъдне. За да имаме чудеса, трябва да имаме вяра. И както ви казах, много е важно да се хванем за Божието Слово. Особено ако знаете английски, може да влезете в Google и за почти всяко нещо, за което се сетите, може да намерите стихове, които да буквално да вкарате във вашия живот и да изповядвате тези стихове във време на трудности. Трябва да имаме вяра и въпросът е как получаваме вяра. И Божието Слово казва, че вярата идва от слушане на Божието Слово. Вкарвайки Божието Слово в нас, това издига нашата вяра. Сега, ако имаме Библия и тя просто стои в библиотеката в нашия дом, ползата от нея е абсолютна нула. Дори може би дявола стои до Библията и ти се смее как не четеш Библията, защото знае, че ако започнеш да я четеш,
той няма шанс срещу теб. Така че това е ключово, да вкараме Божието Слово в нас. Само да имаме Библия не става както по филмите, нали, когато някакви обладани хора влизат или зомбите или каквито и да е, и свещеникът дига Библията или дига кръста и те бягат. Това в реалност не става. Докато не вземем Божието Слово и не го приложим в живота си, не го вкараме, не го прочитаем и не го изповядваме, то няма никаква сила в нашия живот. Миналия път стигнахме до Матей 5 глава 20 стих и днес ще продължим от 21 стих. Исус в 5 глава започва да проповядва първата своя голяма проповед. Ние знаем като проповедта на планината. И миналия път прочетохме блаженствата, т.е. блажени са тези хора или благословени са в друг превод казва тези хора. И нещата, за които Бог казва, че сме благословени и са благословени тези хора, са всъщност много често нещата, които света си мисли, че са ужасни. И когато види хора да ги преживяват, те съжаляват тези хора. Но всъщност Исус ни казва, че точно в тези ситуации ние можем да преживеем свръхестествената сила на Господа. И това не е момент за съжаление, а да се чувстваме благословени, да се чувстваме блажени. И много хора, когато четат проповедта на планината, спират до тези стихове. И често, когато питаш хората за какво Исус говори на проповедта на планината, много често те казват, блаженствата, благословен еди кой си човек, блажен еди кой си човек. Но всъщност това е само въведението на проповедта на планината. И когато кажем проповедта на планината, повечето хора си мислят за да, Бог иска да ни благослови, Бог иска да ни благослови, но това е само въведението. Сега ще прочетем, ще продължим да четем проповедта на планината и част от нея е доста откровена, доста директна, дори болезнено откровена на определени моменти, защото някои от нещата са твърдо слово. И Исус, когато е говорил, той не си е играл игрички, той е говорил истината, той е проповядвал истината, защото той е казал, че само и единствено истината ще ни направи свободни. Някои от нещата, които ще прочетем днес, са толкова различни от културата, в която живеем, защото нашата култура е доста себична, доста егоистична. Всичко е аз, за мен. Аз каква полза имам, аз да бъда благословен. Обаче Исус идва и казва, не, това не е правилно. Това не е начинът, по който трябва да живеем живота си. Затова трябва да се фокусираме върху думите на Исус и учението на Исус, какво Той казва. Та нека да продължим от 21 стих. И Той казва така. Чули сте, че на прадедите ви е казано, не убивай. Всеки, който убие, ще трябва да отговаря в съда. Обаче Той в следващия стих взима този стандарт и го качва на съвсем друго ниво. 22 стих. Но аз ви казвам, че всеки, който се ядоса, друг превод каза, изле гнева си без причина на брат си, ще трябва да отговаря съда. Разбирате ли какво прави Исус тук? Той взима обидата или безпочвеното разгневяване, буквално да се излежни върху брат си или върху някого, и той поставя това на същото ниво, на което поставя убийството. Вау! Това е доста силно. Понякога ние сме толкова груби, толкова избухливи, изливаме гнева си върху родителите си, ядосваме се на децата си, изливаме си гнев върху приятелите, върху колегите си и после идваме да хвалим Исус Христос. И в момента, в който излезем от църквата, цикла отново започва. Гневим се, изливаме си гнев върху хората, идва неделя, хвалим Господа, вдигаме ръце. Обаче, приятели, трябва да спрем да правим това. Не може като последователи на Христос да си позволим да си изливаме гнева върху хората, да ги обиждаме, да крещим. Знам, че понякога се случва и е нормално, ние сме хора с емоции, някой да ни ядоса, да направи нещо несправедливо, с което да ни ядоса. Знам, нормално е, имаме чувства, всички го преживяваме. Обаче това не ни дава право да си изливаме душевната помия върху хората. Ставаме толкова зли, непростителни, не можем да се отървем от злобата в сърцето си, изливаме я. Това не е нещо, което можем да си позволим като последователи на Исус Христос. И той ни го казва много директно и много сериозно, че за него убийството и това да си излеж душевната помия и гнева върху някого и да го смачкаш с думи, за него е едно и също. Вау, това е доста силно, нали? Исус ни казва на друго място да се молим. Боже, в молитвата Отче наш, прости нашите прегрешения, както ние прощаваме и на другите, нали така? Добре, как мога да се моля с тази молитва, ако аз не простя на другите? На друго място се казва, че ако ние не простим
на нашите ближни, на тези, които са съгрешили срещу нас, и Бог няма да ни прости. Тоест, това е нещо сериозно. Прошката е нещо сериозно. И вижте, има в християнското учение неща, които са въпрос на избор. Примерно, да идваме на църква е въпрос на избор. Ако не идваш на църква, няма да отидеш в ада. Разбира се, трябва да идваме на църква, защото хората, които не идват на църква, почти е сигурно, че те в даден момент ще отпаднат от вярата. Във всички години на моето християнско живеене, почти не съм срещал човек, който да е излязъл от църквата и да не е отпаднал от вярата. Така че идването на църква е много важно, но истината е, че ако спрем да идваме на църква, това не означава, че задължително ще отидем в ада. Така че това е избор, който ние правим. Също да се помолиш за някой, за нуждата на някого, това е избор. Ако не се помолиш за нуждата на някого, това не означава, че ще отидеш в ада или че извършваш голям грях. Да, ние трябва да се молим за нуждите на хората. Това е нещо, което Бог ни е призовал да вършим, да служим, да се молим, да подкрепяме в духа. Обаче това е в край на краищата въпрос на избор. Също да даваш пари и да помогнеш на някого в нужда, това е също избор. Отново, това е чудесно нещо, което като християни трябва да правим. Библията говори за щедрост, за помагане, когато брат е в нужда да му помогнеш, но в край на краищата това е избор, който ние правим. Така че има много неща в християнското учение, които са въпрос на избор, неща, които избираме да правим. Но има неща, които ако пренебрегваме, ще поставим спасението си в голяма опасност. Има неща, които ако не правим, Божието Слово казва, че съгрешаваме и живеем в грях. И простителността е едно от тези неща. Като вярващи, ние нямаме избор да не прощаваме на другите. Нямаме избор да ги мразим. Защото Библията казва, че ако ние не простим, и Бог няма да прости на нас. Някои хора казват, ама не мога да простя. Ти знаеш ли той какво ми направи? Не мога да му простя за това, което ми направи. Не мога да се разделя с тези неприятни чувства. Разбира се, че можеш. Защото прошката на първо място е въпрос на избор. Простителността няма нищо общо с чувствата. Простителността е решение. Може да не харесваш някой човек, но трябва да му простиш. Защото Божието Слово казва, че ние трябва да прощаваме. Също простителността няма нищо общо с паметта. Ти може никога да не забравиш това, което някой ти е направил, обаче трябва да му простиш. Може никога да не забравиш за това, което някой ти е сторил, но трябва да му простиш. Това не означава, че когато му прощаваш, това, което е направил към тебе, спрямо тебе, вече е правилно. Не. Това, че прощаваме, не означава, че казваме, окей, нищо не е било. Това не означава, че казваме, това, което той направи към мен, беше правилно. Не, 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 не. Прошката няма нищо общо с чувствата ни, прошката няма нищо общо с паметта ли или с това дали е правилно или грешно, което някой е направил спрямо нас. Прошката означава да пуснем. Да пуснем горчевината, да спрем да държим някого отговорен. Да спрем да си го мислим отново и да се ядосваме как той ни е сторил зло и как сме били унеправдани. Това означава, да простиш означава никога да не го споменаваш повече. Все едно не се е случило. Да не държиш сметка на някого за това, което ти е направил. И един от знаците, че не сме простили, е когато правим тези неща. Говорим за тях. Прекарваме ги отново през ума си, мислим и се ядосваме. Особено често това се случва между съпруг и съпруга, когато се скарат за нещо, имат разногласия и започват да варят стари неща. Ти помниш ли как ми каза Еди какво си? Ти помниш ли като направи Еди какво си? Това, че вадим стари неща, означава, че ние не сме простили, че ние живеем в непростителност. И понякога, айде да бъдем честни, съпрузите и съпругите толкова добре си спомнят за тези минали неща, като говорят и с такива подробности, сякаш са си ги записали и варят картички и четат от там записките, които са си направили. Трябва да спрем с това, трябва да простим, защото това разрушава душата ни. И вижте, прошката е АБВ на Евангелието. Това са основни неща за християнина. И вижте как продължава стиха. И който обиди брат си, ще трябва да отговаря пред Синедриона. А който нарече брат си идиот или друг превод казва глупак, ще трябва да отговаря в огнения пъкъл. Вау! Тоест, когато дори обиждаме, когато изливаме гнева с тези неправилни гадни думи, Бог отново казва, това за мен е грях, точно както убийството е грях. И
Преди да продължим, нека да обясня нещо и да отворя една скоба. Всичко това е в контекста на злоба, на омраза, когато от омразата си ти говориш тези думи, обиждаш. Защото ако излезем от този контекст, има случаи, в които хората правят глупави неща. Има случаи, в които хора се държат ужасно глупаво. И в една такава ситуация, ако кажеш, че дадено нещо е глупаво и човек се е държал глупаво, това не е обида, това е просто, просто заявяваме факта. Някои неща си глупави и няма как по друг начин да ги наречем. Но тук не говорим за това. Тук говорим да си изливаш гнева, да имаш омраза, ненавист към човека и с думите си буквално да го отдавиш в тая ненавист и тази омраза. Дори ако се сещате, когато Исус разказва за онзи богаташ, за бедния Лазар, за богаташа, и разказва, че този богаташ е бил толкова материалистичен, че всичко, за което го е било грижа, е било пари, как да има повече. Какво му каза той? Глупецо! Тоест, това е старата дума на глупак. Той го нарече абсолютен глупак. Защо? Това не е обида, това не е омраза, а просто фактите са си факти. Той си е бил глупав човек да живее живота си по този начин. Така че не говорим за такива неща. Контекстът тук е, когато си зъл, гаден, казва всичко възможно, за да отдавиш хората в тая помия, в тая горчевина. Вижте 23 стих, как продължава. Така че, ако принасяш своя дар при олтаря и там си спомниш, че брат ти има нещо против теб, остави дара си пред олтаря, първо отиди и се помири с брат си, а след това се върни и принеси своя дар. Този стих, тези два стиха са писани в контекста на юдейската култура, когато те са ходили в храма и са принасяли жертва. Исус им казва, преди да си принесеш жертвата, оправи си взаимоотношенията с брат си. Ако трябва да го пренесем в нашето съвремие, в нашия контекст, това означава, че ако дойдеш в църква и искаш да хвалиш Господа, обаче се сетиш, че взаимоотношенията ти с някого не са наред, по-добре отиди, срещни се с този човек, оправете си взаимоотношенията и тогава ела да хвалиш Господа. Тогава ела да пренесеш своя дар на хвала, на поклонение пред Господа. Защото това са много важни неща за Бог. Взаимоотношенията в живота ни са много важни за Бог. И не трябва да има никаква капка на непростителност, защото ако дойдем с непростителност сърцето си пред Бог, не знам доколко Бог би ни слушал. И ако имаме непростителност към някого и се опитваме да хвалим Бог, представям се, че може би това, което Бог чува от нас е: алилуя, алилуя, слава на Господа, мразя го, отвратителен. Алилуя, слава на Господа, ах как, искам да му го върна на тоя, как може да ми стори такова нещо, мразя го, алилуя, слава на Господа. Може би това е, което чува Бог. Не може да хвалим Бог по този начин. Исус ни казва да не правим така, а да отидем и да се разберем с човека. И когато го направим, тогава нека дойдем и да го хвалим с цяло сърце. Нали? Това са доста силни неща, които Исус казва тук. И още нещо. Забелязвате ли, че в този стих дори се казва, че ако другия има нещо против теб, не ти да имаш нещо против някого, а ако дори другия знаеш, че има нещо против теб, може ти да нямаш никакъв проблем с него, но ако знаеш, че той има нещо против теб, отиди и се постарай да си оправиш взаимоотношенията. Отидете, седнете, говорете. Ако вече той не желая да си оправите взаимоотношенията, ти искаш, но той казва: не, не искам да говоря с тебе. Ако той отказва, тогава вече отговорността си изцяло негова. Въпросът е, ти направи всичко възможно, за да си оправиш взаимоотношенията с този човек. Разбирате ли, че като вярващи не можем да си позволим в такава ситуация да кажем: аз нямам проблем, аз съм окей. Той, ако има проблем, нека той да дойде да се оправи с мен. Не, Божието Слово казва, дори само ти да знаеш, че той има нещо против тебе и нещо не е наред в взаимоотношенията им, не чакай да кажеш: а, той трябва да бъде инициативен. Не, ти поеми инициативата в живота си. Защото и ти имаш интерес твоите взаимоотношения да са наред. Отново, ако те отказва, това е съвсем вече друг сценарий, за който ти си свободен, щом ти си направил всичко възможно, за да оправиш тези взаимоотношения. И в този контекст Исус продължава. 25 стих. Бързо се сдобрявайте с този, който е завел дело против теб, докато се все още с него на път за съда. Иначе той ще те предаде на съдията, а съдията ще те предаде на стражата и ще бъдеш хвърлен в затвора. Истина ти казвам, няма да излезеш оттам, докато не платиш и последния кудрант, който дължиш. Това тук е много радикално.
Много, много силни думи на Исус Христос, защото понякога като християни си мислим, че може да правим каквото си искаме, да говорим каквото си искаме и каквато и глупост да направим, Бог ще е с нас. Обаче в този стих Исус ни казва, хей, ако ти ходиш и се караш с някого, ако ти ходиш и се заяждаш с хората и се вкарваш в проблеми, аз не съм там. Окей? Не си мисли, че аз ще вляза с теб в твоите проблеми и ще те избавя, когато ти правиш погрешни неща. Така че не си мисли, че Бог е с теб, когато ходиш и се караш с хората и се заяждаш с тях. Знаете ли всъщност какво казва Исус Христос? В тези спорове аз не присъствам. В тези неща ме няма. Доста силно, нали? Но ние си мислим, че каквото и да правим, Бог ще ни помага. Каквото и зло да направим, Бог някакси ще ни избавя от него. Дори в 1 Коринтия не се говори директно, че християните не трябва да се съдят в светския съд. Ако има разногласие между тях, апостол Павел казва, защо ходите пред света да се съдите? Няма ли някой мъдър между вас да отсъди? И всъщност, трябва да знаем, че дори между християните, колкото и очудващо да е, ще се появяват спорове. Обаче тези спорове, ако не може да ги разрешите един с друг, трябва да намерите някой в църквата или лидерство в църквата, което да ви помогне да ги разрешите. Съда не е опция и отговор за християни и християни. Окей? Тук не говорим за случаи, когато някой тръгва да те съди и ти трябва да се защитиш. Тук не говорим за такива сценарии. Говорим за това, двама християни имат проблеми и тръгват да се съдят в светския съд. И между другото, ще бъда много практичен тук. Искам да кажа нещо, което да е много ясно. Понеже в годините си на служение и въобще на живот в църквата съм виждал много различни случаи и знам, че това е един добър принцип, който трябва да помним. Особено това е важно за християни, които решават да правят бизнес с хора от църквата, с други християни и особено когато са замесени пари. Това е много чувствителна тема и има много предпоставки за появата на проблеми. Понякога нещата се объркват и когато това стане, не почвайте да се съдите. Не съдете брат си, не съдете сестра си. Стойте далече от светския съд. Когато се появат такива неща, по-добре идете при лидерството на църквата, те да ви помогнат, те да отсъдят какво да направите, те да решат кое е правилно, кое е справедливо, вместо да ходите в светския съд. И сега знам, че може би някой ще каже, чакай малко, това не е ли много крайно? Кои сте вие, лидерството на църквата, че да решавате моите проблеми, нашите разногласия. Вижте, това не е нещо, което аз го измислям, това не е нещо, което аз го казвам. Апостол Павел го казва, Библията го казва. Това не е моя идея. И между другото, това не ми е любимо занимание. Ако ме питате мене, аз не искам да се занимавам с проблемите на хората, но това е което Божието Слово казва. Сега, ако ти си казваш, аз пък не искам така. Аз не искам да следвам това нещо. Окей, тогава просто не прави бизнес с християни. Тогава просто не влизай в каквито и да е финансови отношения с християни, за да не ти се налага да стигаш до там. По-добре е да не се обвързва с християни и с пари, отколкото да стигаш до тези ситуации и да се съдите в съда. И между другото ми е много чудно, защо някой вярващ би предпочел да отиде в светски съд и би имал доверие повече на светски съд, отколкото на хора, които вярват Бог, хора, които имат Божиите ценности, хора, които служат на Господа, освен разбира се, ако той е християнин, не иска да изманипулира системата, защото съдебната система, особено ако трябва да говорим в България, е толкова разтеглива, толкова на моменти несправедлива, че ако знаеш правилните ходове и ако познаваш и правилните хора, можеш грешното да го направиш правилно и правилното да го направиш грешно. Нали? Така че ако някой иска да се възползва от това, да действа несправедливо, би го разбрал защо иска да отиде в съд. Но ако някой наистина търси истината, не мога да разбера защо би отишъл през света и да остави света да отсъди, а не някой, който има Божиите ценности в себе си. Така че, ако решавате да влизате в партньорство с някого, ако решавате да правите общ бизнес с някого, първо трябва много внимателно да си начертаете плана, да си поставите граници, да предвидите сценарии от рода на, примерно, какво ще правите, ако почнете бизнеса, обаче този бизнес не потръгне. Или какво ще стане, ако този заем, който го изтеглите, в един момент не може да го изплащате? Какво става от там нататък? Кой какво прави? Или какво ще стане, ако има несъгласие между вас? Кой взима решенията? Как се взимат решенията? Или какво ще стане, ако в един момент някой реши, че иска да излезе от този бизнес? Как ще се случи? Така че това са неща, които трябва да предвидите предварително, но насърчението на Библията е не ходете
като християни да се съдите в светския съд. Това ще нарани вас, това ще навреди на репутацията на църквата, от това ще се извадят само негативи. Между другото, знаете ли, че при евреите това е така, тези, които са религиозни, които ходят редовно в синагогата и изповядват юдеизма, при тях е така. Те никога не ходят да се съдят в светските съдилища. Те отиват при равините и когато имат спорове, се доверяват на равините да отсъдят кое е правилно и кое не. Та, това, което Исус ни казва тук е, че когато имаме разногласия, трябва да ги оправяме възможно най-бързо. Да не ги държим в себе си, да не ги тъим в себе си, да не държим горчевина, да не стоим сърдити. Между другото, забелязали ли сте, че в Библията няма такъв сценарий да се сърдя на някого? Няма! Аз вярвам, че един християнин никога не трябва да бъде сърдит на еди кой си. Защо? Защото ако имаш нещо против брат си, Библията казва, иди и му кажи. Та, по-добре е да живеем в мир, нали? Всички искаме мир. Трябва да търсим мир. И какво казва Исус? Благословени или блаженни са миротворците, когато говорихме за блаженствата. Благословени са или блаженни са миротворците. Забелязвате ли обаче тук, че той не казва блаженни са тези, които, за които мир на всяка цена, които бягат от конфликта, които бягат от конфронтацията. Между другото, когато използвам думи конфликт и конфронтация, не си мислете да се караме, да викаме. Конфронтация и конфликт означава да си справиш лице в лице с проблема и да го решиш. Та Исус казва, че са блажени тези, които бягат от конфронтация, но тези, които въдворяват мир, тези, които, когато има конфликт, те правят всичко възможно и докарват нещата до мир. Това са хората, които са благословени. Всъщност, да бягаме от конфликта е причина да има толкова много неразрешени проблеми. Толкова много хора избягват да се изправят лице в лице с проблема и трупат неща и в един момент става голям проблем, който е много трудно да се разреши и когато избухне този проблем, нанася страшно много щети. Понякога това означава, че ние трябва да се научим да се конфронтираме по здравословен начин, да изглаждаме проблемите си по здравословен начин, отново не да се караме, не да се гневим, не да изливаме помия върху хората, но това означава да се изправим лице в лице с проблема и да се справим по един здравословен начин с него. Всъщност, знаете ли, че понякога точно мирните хора, тези, които избягват конфликта, най-често развалят взаимоотношенията? Защо? Ами защото, когато се появи някакво предизвикателство, вместо да се справят с него, те бягат, предпочитат да напуснат взаимоотношението. Виждал съм такива хора. Примерно, става нещо в църквата, трудност, те вместо да се справят с тази трудност, решават, че излизат от трудността. Много хора в браковете си постъпват по този начин. Нещо се случва, вместо да оправят проблема, излизат, махат се, за съжаление някои се развеждат. Вижте, ние трябва да се научим и трябва да разберем, че в живота винаги ще имаме трудности, винаги ще имаме конфликти. Има ли взаимоотношения, има трудности и част от взаимоотношенията е да се справяме с конфликти. Това не е страшно. Страшно е, когато не се справяме с тези конфликти. Така че когато има нещо, което не е наред между мен и другия, нека да не държим горчевина, нека да не държим лоши чувства, нека да не отказваме да се справим с тази ситуация, а да бързаме да възстановим взаимоотношенията си. Това са едни от първите уроци, които Исус ни дава. Че не може да мразим хората, не може да държим непростителност в нас, не можем да бягаме от проблемите си, трябва да ги разрешим по най-бързия начин. Дори да те съдят, казва Исус тук, опитай се да се помириш с тях извън съда. На друго място се казва, доколкото е възможно, живей в мир с хората. И това е важно, защото хората винаги ще ни нараняват. Това е част от живота, приятели. Ако някой има илюзиите, че съвършените, че добрите приятели или добрите съпрузи или добрите съпруги никога няма да ги наранят, това е илюзия. Колкото и да бъде даден човек, той не е съвършен. Всеки ще ни нарани. И знаете ли какво е интересно? Че когато говорим тези неща, всеки си казва, да, разбира се, много ясно. Кой би очаквал да не бъде разочарован? И всички казваме, да, така е, обаче когато дойде време някой да ни разочарова и когато някой нарани, чувствата ни, как може той да постъпва така? Какъв християнин е? И сякаш забравяме, че ние сме несъвършени. Сякаш забравяме, че рано или късно някой ще ни нарани. Между другото, по същия начин, нека да не си правим илюзията, че ние никога няма да нараним никого. Може би сега някой ме гледа и казва, Дани, поне ти никога няма да ме нараниш. Поне ти си достатъчно духовен, като пастор на църквата, никога няма да ме нараниш. Така си мислиш, защото не ме познаваш.
Ако се сприятелиш с мене и ме познаваш по-близко и имаме много близко приятелство, рано или късно и аз ще те разочаровам в някакви неща. И аз ще те нараня по някакъв начин, колкото и да не искам. Това е част от живота. Всички сме несъвършени, всички сме податливи на това. Затова трябва да бъдем миротворци, затова трябва да бъдем хора, които трябва всеки един момент не да бягаме, но да се стремим към мир. Нямаме право да държим сметка за зло на хората, нямаме право да си правим списъци. И ако имаме такива списъци, дори да са само в главата ни, според Исус, твоята душа, нашата душа е в голяма опасност. Нашето спасение е в голяма опасност. Лично за себе си трябва да ви кажа, че аз нямам такъв списък. Ако ме питаш, никой нищо не ми дължи. Никой нищо не ми дължи. Отнасяли ли са се лошо към мен? Отнасяли ли са се несправедливо към мен? О, да, много пъти. Обаче не го помня. Не, че не го помня наистина, но не си правя списък и се държа така, сякаш то никога не се е случвало. За мен все едно това никога не се е случвало. Библията казва, че когато искаме към нас да се отнасят по определен начин, ние трябва да се отнасяме по същия начин към другите. Каквото искаш да правят на те, прави ти и на другите. И гарантирам ви, 100%, 1000% ви гарантирам, че един ден, когато застанем пред Бог, ние ще се нуждаем от всичката благодат, от която можем да се възползваме. Ще се нуждаем от всичката благодат, която ни е на разположение. Затова трябва да показваме благодат към другите хора, затова трябва да прощаваме. Защото и ние се нуждаем от благодата, и ние се нуждаем от милост. И съветвам ви, един ден, ако застанеш пред Бог в деня на страшния съд, и Бог ти попита, този човек направил ли ти е нещо лошо? Дори това е твой най-голям враг. Ако Бог те попита, този човек направил ли ти е нещо лошо? Този човек дължи ли ти нещо? Съветвам те горещо. Нека твой отговор да е не, всичко е наред. Няма нищо, все едно никога не се е случвало. Аз съм напълно окей с този човек. Защото всеки един от нас се нуждае от милост и благодат. Така че нека да даваме щедро милост и благодат, нека да се стремим към това бързо да оправяме взаимоотношенията си и никога да не държим непростително сърцето си, защото това касае нашето спасение. Амин. Нека да се молим. Господи, благодарим Ти за силата на Твоето Слово, за това, че Твоето Слово е живо и действащо и Те молим тази вечер, нека действа в нашите сърца. Боже, всеки един от нас има толкова взаимоотношения в живота си, което означава толкова много наранявания, толкова много онеправдавания, защото живеем в един несъвършен свят. Молим Те, Господи, тази вечер Ти да говориш на сърцата ни и да ни помогнеш, ако имаме такива взаимоотношения, в които все още държим някаква непростителност. Господи, да ни помогнеш да простим. Знаем, че може би чувствата няма да се променят веднага, може би няма да забравим и цял живот, но Господи, нека да решим да ходим в тази простителност, нека да пуснем горчевината, нека да спрем да отново да повтаряме това в нашия мозък и в нашата памет, нека спрем да говорим за него и нека решим да ходим в простителност към тези хора. Господи, освободи ни от робството на непростителността. И Боже, научи ни да се справяме бързо с конфликтите, научи ни бързо да тичаме към мир и да не държим никаква непростителност в сърцето си. Особено те молим за нашата църква, Господи. Научи ни, защото в една църква, когато са събрани толкова хора, има потенциал за толкова много проблеми. Но Боже, ние знаем, че когато ние се научим да надскачаме всичко това, да погледнем по-далече от себе си, да преодолеем нашите проблеми, има живот на слава, има живот на победа. И Ти си ни призовал за това. Благославям всеки един човек, Господи, в името на Исус Христос. Амин. Бог да ви благослови.